Добро утро, аз съм Зара, не ми гледайте мазната коса и заспалия поглед. Хайде да се оправим заедно за 6 минути. Това е роклята, която избрах вчера. Изключително много я харесвам и обичам. Розова, изключително стилна. Смятам, че се съчетае идеално с тази чанта, която си купих вчера на Аксел. И съответно страхотните обувки на Анеке или Анеке. Не знам точно как се изговаря, съжалявам за което. Историята покрай роклята е много интересна. Бях я купила за рождения ден на дъщеря ми 2024 година, но съответно дойде малко по-късно и бързината трябваше да избирам нещо друго, което да сложа. Отивам да се изкъпя. Само забравих да ви кажа, че още се чудя кое точно пълто да сложа. Това, което е с правия ръкав или това, което е малко по-късия ръкав на къдрен. Накрая ще избера и ще ви изненадам. Разбира се, пускам музика, без музика на къде, всяка сутрин, в колата и навсякъде. Показвам ви крема, помежду другото това е крем от 2 лева, който изключително добре пасва на моята кожа. Български е, но се изнася основно за, може би, Русия беше, не си спомням. Използвала съм страшно много козметика и този крем хидратира най-много, най-меке, не оставя абсолютно никакви следи, нито по някакъв начин на кожата да бъде такава неприятна на пипане. Далеч съм от идеята, че разбирам какви точно масажи трябва да правя на лицето си. Изключително далеч съм от това да се гримирам или не, но днес трябва да снимам отново видеа, специално за вас. Доста хора ми писахте. Съответно, трябва да изглеждам лицеприятно. Моите сухи ръце също са щастливи от кремчето, защото те обират общо взето остатъците. Показвам ви всяка сутрин преди хранене, приемам витамин А и Е, поради много причини. Още по време на бременността изключително много се лишавах от определени храни и в крайна сметка косата ми много лука. Показвам ви сенките, с които се гримирам. Общо взето си използвам една и съща палитра. Ете тази. Много съм далеч от професионалния грим, почти не го правя, може би един път, 2 пъти в седмицата, когато имам някакъв повод, даже понякога и за повод не го правя, но все пак нека да бъдем по-лицеприятни, както казах тази сутрин. Някога мога и аз да се науча как точно да се гримирам. Сега ще ви покажа си крема, който си слагам. Харесвам го, защото е мек, изчистен, не прилича на фондютен, не се наслоява гадно на кожата. Много далеч съм от това да дам каквито и да било мнения за продукти, просто защото не използвам, много рядко използвам, само в критични ситуации или ако моята прекрасна Алекс я няма, за да ме гримира съответно на определените поводи. И защо с ръцете ли? Защото не можах да си открия нито тампончето, нито четката за фондютен, така че най-добрият начин, най-добрият вариант, който ми остана, това е фондютен с ръце. И да ми се смеете, и да не ми се смеете, това е положението. Забравих да ви кажа, че си изкъпах костата. Естествено, след тази мазнотия няма как да излезна навънка. В крайна сметка трябва да бъдем лицеприятни, както вече няколко пъти повторих днес. Това ми е една от любимите тениски. Мъжът ми я подари за 8 март, най-добрата майка и съпруга на света. Изключително много съм щастлива от тези ми 2 титли, че имам възможността да бъда и майка, и съпруга, и то обичана и уважавана. И помежду другото, тази кърпа, която нося на главата си, тя е специално за коса и е изключително удобна. Имам няколко от тях, много попивна и много удобна за носене отгоре, а не да навиваш някакви хавлии, които само ти падат и те дразнат. И да отбележим още един мой недостатък. Ето ги 2 спирали, с които си правя миглите. Аз имам изключително малки, незабележими мигли. Така че, за да могат да станат поне малко забележими, трябва да ги правя с 2 спирали. Горе-долу редувам тези 2. Започвам с едната, която малко повече ми ги удължава, другата ми прави малко повече обем контур. Ето това нещо така и не се научих как да го правя. Слагам си гланц и вече визията е завършена. Отивам да си изсуша косата, да се облека и да ви покажа какво сътворих тази сутрин. Общо взето за 1 час. Ето ме и мен. Сложих си една диадема, много е готина, изключително готино пасва на този тип мушино. Любим подарък от моята приятелка от Англия. Тук в България не съм го намирала, може и да го има. Избрах това сако с дългите ръкави, все пак още е малко хладно, нищо че живеем в Сандански. Сложих си часовника, ето я и чантата, обувките и съм готова за излизане.
Доволна съм от крайния резултат. Потегляме. Сега ще видите нашия любим малък домашен любимец. Малък не е много малък. Вита се казва. Веднага слага ушите надолу, когато ме види. И потегляме. Помежду другото, днес съм на време и не толкова на време. Мъжът ми отведе детето на детска. Някой път през седмицата ме отменя. И съответно имах време да направя всички тези процедури. Ето и крайния резултат. Много съм доволна от него. 8 часа и 26 минути. Идеално време за тръгване. Сега минавам през хапването. Искам да ви покажа колко е мрачно все още. И след може би месец колко ще бъде разлистено. Вече сме в града. Минавам да си взема нещо за хапване. Влюбила съм се в едни круасанчета пълнозърнести и пристигам на работа, за да видим какво ще ни поднесе днешния ден. Пожелавам прекрасен ден на всички. Ако искате още такива видеа, моля последвайте ме. И нека днешния екшен започне сега. Какво ли ми е подготвил днешния прекрасен ден? Лек ден от мен. Бъдете здрави и себе си!